Здравейте! В днешното видео ще правим подарък или наказание. Това е игра, а не точно наказание, предизвикателство. Така, имаме 4 купички, в които са скрити лищета с написано какво да направим наказание или подаръка. Примерно, тук са подаръците, тук наказанията, ама не знам точно къде са, нали? И да започваме. Избирам си тази купичка. Изящена лъжица бере от тиква. Защо? Ужас. Не искам. Ето тиква. Не искам. Ето е вкусна тиква. Имай косми. Вкусно ли? Не. Дай вода. Гадно. Така. Както и да е. Много гадно. Следващото нещо е... Аз не обичам тиква изобщо. Следващото нещо е... Да видим. Направи 10 лицеви опори. Сериозно ли? Защо? Сложим също тук. Да ги видим. Опари става. Сериозно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Беше... Супер. Така. Да решим следващото. Избирам си това. Да, но нещо хубаво, че направо. Тиква! Не! Не искам! Така. Падна ми се подарък, хора, и е малък. Вижте. Подарък. Малък. Слето и очичките. Тук са сладки. Това го исках от първо червен ден. Тъпно яко. Вижте какво е сладко. Вижте му ръчичките. Ще го сложа тук да се вижда. Той. Последно, за да видим. Искаш ли тиква? Така, видим последно какво е. Така. Много гадно чипата. Подарък. Голям. Вижте, мама. И детенце. Идо. Много са сладки. Вижте какво е въни. Много са малки и големи. Това беше от мен. И до нови срещи. Чао!